Сектор Пътна полиция стартира специализирана полицейска операция срещу паркирането на места за хора с увреждания. Операцията, започна от тази сутрин, и ще продължи до 6 сутринта на 4 декември. Такива нарушения се установяват всеки ден, не само днес. Просто днес кампанията е в такъв голям мащаб, международен. До обяд на територията на областта са установени 11 нарушения само във Враца. На територията на град Козлодуй и АЕЦ Козлодуй са регистрирани 7 други нарушения по линия на неправилно паркиране. Вариантите са два. Единия е съставяме фиша на място, другият е с уведомления. Сега сме член 186, алинея 3 от Закона за движение по пътищата, оставя се уведомления на автомобила, като фиша се съставя на собственик. Глобата е 200 лева. За паркиране на такова място, едва ли някой ще бъде доволен, просто препоръчваме на гражданите, дано никога не им се налага да спират на такива места, без да има нужда от това. А съветът на сектор Пътна полиция по повод метеорологичните условия са шофьорите да бъдат отговорни както към себе си, така и към пешеходците. Да спазват правилата за движение, имайки предвид сложните метеорологични условия към момента. Все още няма сняг на пътното платно, снегът е мокър, но пътищата са мокри, има много места, които не са добре отводнени, да заостря вниманието. Най-честия случай на ПТП е в време като днес, в такива метеорологични условия, аквапланинга. Висока скорост и мокър път. 24-часовата акция, стартирала от днес, е част от календара на Европейската мрежа на службите на Пътна полиция ТИСПОЛ. Храмампиев допълни, че за подобни нарушения се следи непрекъснато на територията на град Враца.